Доброе утро. Епизод номер 670 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е за и против инерцията в екипа. За и против инерцията в екипа. В рамките на епизода ще ви споделя какви са по моите наблюдения резултатите от това да има инерция и така хората в екипите да работят на автопилот. Съответно в това има плюсове и минуси. Но също така в края на епизода ще ви кажа и два въпроса, с които да прецените дали нещата или по-скоро начинът, по който се работи по инерция, е удачен или има нужда от някаква промяна. Да, вършенето на нещата по инерция в екипите си има своите положителни черти, като например пестенето на енергия и залагането на изпробването и сигурното, т.е. това, което вече хората са тествали в практиката, станало е, сработило е и продължават по същия начин. В същото време обаче работенето по инерция е едно от най-нездравословните неща, които могат да мотивират хората в един екип. Т.е. пестенето на енергия да е основен мотиватор за работата не е особено здравословно. По-здравословни са мотиваторите, които са свързани с създаване на някакъв резултат, който е над очакванията на екипа или на клиентите, достигането до някакво постижение, развитието на капацитета на хората, общо взето оставането на някакъв принос. Така, в резултат на това, че екипът работи по инерция, се случват следните няколко неща. Аз ще ви ги изборя като 5-6 основни и след това ще ви споделя и двата въпроса. На първо място, когато екипът работи по инерция, това, което се случва е, че новите предложения за промяна се обсипват с дъжд от обяснения и извинения в стил, защото това няма да стане. Хайде да видим един конкретен пример. Също тук ще ви поканя, все повече ще превръщам подкаст епизодите в инструмент за самоанализ и още повече самоанализ на целия екип. Т.е. ще се опитам така да структурирам този следващите епизоди. Така че буквално след като ръководителя на екипа слуша, ако сметнете за добре да дискутирате целия епизод с екипа си, да бъде в такъв формат, в който да ви е полезен. Та, ако хората работят прекалено дълго време по инерция, първото нещо, което се случва е, че новите предложения, вместо да се видят какви са ползите, се обсипват с един такъв артилерийски обстрел или дъжд, защото това няма да стане. Тоест хората влизат в режим на негативен брейнсторминг. В книгата «Паркирай егото», втората книга от 2020 година, която е изданието, може да видите, там има една глава за негативен брейнсторминг. Всъщност, да, там може да видите по какъв начин тази естествена негативност в екипите може да използвате като инструмент за създаване на един to-do list, за това и по-скоро за инструмент за извеждане на потенциалните рискове тогава, когато предстои промяна. Това беше първото нещо, че хората по-скоро, когато работят по инерция и има някакво ново предложение, влизат да вържим, защо няма да стане. Второто нещо, което се случва, когато работят по инерция, е, че хората започват да очакват някой друг да им направи работата по-интересна. Тоест, ако в един момент усетят монотонността, че монотонността почва да им тежи, работят в режим, някой друг трябва да ми направи, някой друг не ме развива, някой друг не мисли за мене. И това създава една такава пасивност. Това е второто нещо. Третото нещо, когато екипът свикне да работи по инерция, е, че едни и същи хора вършат едни и същи неща. Тоест, няма инициатива за това хората да могат да вършат работата един на друг, т.е. да има някакво ниво на взаимно заменяемост. Първият полезен ефект от това хората са взаимно заменяеми, че по-лесно могат да бъдат промотирани. И второто нещо е, че тогава, когато дойде време за отпуски през лятото и около Коледа и Нова година, повече хора могат да излезнат
или по, така, с по-голям набор от хора да се планират отпуските. Но ако те работят по инерция, всеки се свикна да си върши неговата работа, това нещо не се случва и едни и същи хора вършат едни и същи неща. Въпреки че има достатъчно време да се обучат и да бъдат заменяеми. Сега, четвъртото нещо, което се получава, когато екипите работят по инерция, е, че се продължава да се провеждат срещи, които отдавна са станали излишни, но се провеждат ето по инерция. Тоест, всеки петък или всеки понеделник има си някаква регулярна седмична среща или месечна среща, в която не се казва кой знае колко нови неща, и тъй като е по инерция, това може да си представите, съответно води до губене на време на хората, когато правят нещата по енергия. Друго, нещо номер 5, което се появява, е, че се заобикалят стари или неработещи процеси и процедури, но в същото време не се правят усилия да се променят или да се премахнат. Тоест нещо някога е трябвало да бъде създадено като отчет, като репорт преди месец или години. Вече никой няма нужда от него, но въпреки това то продължава на някой да си хаби времето да го създава. И това е преход и към последното нещо, което бих искал да ви споделя в този епизод, което се появява при работата по инерция, е, че в един момент хората почват да бъдат затрупани с много времеемки, отчети, изготвянето на отчети, репорти за това какво, как, нали, как се прави, колко време отнема, и тези отчети буквално се четат само от хората, които ги изготвят. И това са 6 неща, минимум 6, които се появят, когато хората работят по инерция и ръководителите на екипа, а също и самите хора помежду си не се провокират да правят нещата по-лесно, с повече забавление, с повече смелост, с повече експериментиране. И ето ги двата въпроса, които ви обещавам в началото на епизода, които могат да ви помогнат да прецените лично за вас като ръководител на екипа, също така и целия екип, дали си заслужава да направите някакви промени. Първият въпрос е следния. Ако продължим да вършим нещата по инерция и не променим нищо, къде ще стигнем след 1, 2 или 5 години? Представете си, че абсолютно нищо не промените и просто продължите тази инерция. Ако продължите да вършите нещата така, както ги правите по инерция и нищо не промените, до къде ще стигнете след 1, 2 или 5 години? И обичайно, когато го задавам този въпрос на ръководителите на екипи, не се виждат на много, особено ако са влезани в такъв режим по инерция, не се виждат на много приятно място. И втория въпрос е, който да създаде усещане за спешност, а също така усещане за контрол, че нещата са във вашия ръце и може да направите някаква промяна. Вторият въпрос е, какво можем да променим още днес, за да стигнем на по-добро място след 1, 2 или 5 години? Ще го повторя въпрос и с това ще завърша. Какво можем да променим още днес, за да стигнем на по-добро място след 1, 2 или 5 години? Това беше за днес епизод 670 за и против инерцията в екипа. Очевидно има и плюсови и минуси тогава, когато екипът набере инерция. За тези плюсови и минуси говорим в отворните обучения, които провеждаме всеки месец, обичайно към края на всеки месец в Zoom, така че може да видите на сайта на Equinox Partners дали има дати или кога е новата дата. И другото нещо, ако имате в компанията нужда от това да повишите капацитета на ръководителите на екипи, да поемат отговорност, да са ролеви модели за хората около тях, да организирате лидерска програма, също може директно през сайта да се свържете с нас или през LinkedIn. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!